Buenos días, amigos y amigas. Здравейте, приятели! В този урок ще се запознаем с пример за диалог в кафе. Как да си поръчаме и как да направим един елементарен разговор. Така с няколко варианта. Започваме. Buenos días, hola, buenas tardes. Ако сте забравили разликите между Buenos días и Buenas tardes, може да видите в първия урок, където доста време посвещавам на това. И така, може да отговорим с Buenas. ¿Qué quiere tomar? Какво ще поръчате? Примерно, un café con leche, por favor. Едно кафе с мляко, моля. Може да ни отговорят muy bien, може да ни отговорят vale, algo más, още нещо. Una botella de agua, por favor. Една бутилка вода, моля. И типично тук се пита pequeña o grande. Малко шише или голямо шише. Pequeña. В този случай малка избираме. Fría o natural. Също това е много типично тук да се пита дали е студена водата или с нормална температура. Окей, fría. ¿Cuánto es? Колко струва? Son 3 euros. Son 3 euros. 3 евро. Con tarjeta o efectivo? Това е също много типично с карта или в кеш. Con tarjeta o efectivo? Con tarjeta. С карта. Gracias. A ti. Типичен отговор. Gracias a ti. Благодаря и аз на теб. Adiós. Hasta luego. Така, ще повторим още веднъж. En la cafetería. Buenos días. Hola. Buenas tardes. Buenas. ¿Qué quiere tomar? Un café con leche, por favor. Muy bien. ¿Vale? ¿Algo más? Una botella de agua, por favor. ¿Pequeña o grande? Pequeña. ¿Fría o natural? Fría. ¿Cuánto es? Son 3 euros. ¿Con tarjeta o efectivo? Con tarjeta. Gracias. A ti. Adiós. Hasta luego. Надявам се да ви е било полезно и да го използвате. Моят съвет е да спирате, да правите пауза и да повтаряте изреченията. И така следващия път, когато сте на ваканция в Испания, да може да си поръчате свободно и спокойно. Gracias. Hasta luego.